И здравейте хора, аз съм Николай и това е моята кандидатура за сървъра и Island SMP. Така, аз съм на 12 години от град София и играя Майнкрафт от 3 години. И така, нека преминем към моята кандидатура. Нали, малко инфо за мен казах. Така, тук, нали, малка пътечка, която води към тази къща. Ето я отвън, има леки детайли по нея. Ето тук също. Извинявам се за подсмъртането, просто съм леко болен. Отвътре не е обзаведена, но не смятам, че е толкова важно как е обзаведена, отколкото как изглежда, смисъл, да. Така, нека влезем вътре, просто за да видите как изглежда. Това са колони, които представляват все едно държат къщата, нали? Колони, то за какво друго да са. Така, нали, от това се качваме за втория етаж. Тук също не е обзаведено, но така изглежда отвътре. Понеже нямах кой знае колко много време, не успях да построя кой знае какво нещо, затова просто реших да се пробвам с тази къща. Ако не ме приемете, нали, с тази къща, ще намеря повече време, че да построя нещо по-красиво и по-голямо. Така, това беше, то няма какво друго. Надявам се да ме приемете и това беше от мен. Чао!